Здравейте, пичове, аз съм Александър и добре дошли в един епизод на Roblox. За тези, които не ме знаят, казвам се Александър и ще играем на някакви игри горе-долу като Roblox и Minecraft. Между другото на Minecraft много ми се чете, така че не знам при вас как се вижда. И нека да започваме. Така, антистерес не знае как се вижда. Вижда от тук. Иска да грани лав адрес апдейт. Трябва да ви спише и тъкате просто да играете. Сега се зареждам. И сега ще видите колко е хубава бабата ми. Чака се. Чакаме 100 часа, 105, 200. Ами дай бе. Ето вижте каква ми е бабката. Една от най-странните. Между другото маската тази е много евтина за 1000 и нещо. 1500. И нека да започваме. Сега ще видим къде сме. О, точно бабката е тука! Бабката не! Не! Бърз! Не! Да! Чакай, че тука майка ми вика. Като гледам, тука съм в огромен капан. Не мога да се измъкна, освен ако нашите пичове не са премахнали кладировете. Там някой отвори вратата. Като гледам, никой не е отворил с зрела, да? А! Оу! Газост! Газост, сега ще умра, нали? Газост! Мразя така! Не! На кого съм? Не надо да затваря, молите! Не, сега нямате много. Защото в момента съм... Не. Не знам. На къде не знам. Ще поставим тази дъска тука. Само че... Тука сме огромен капан. Пускам я тука. Като мине ще остави. Аз пък ще минавам на тука. Тига бабката да не е дошла. Тига бабка да не ме пресрещна. Иначе тя идва към мен. Тука има ли някой? Не. Между другото ще е много добре да намери дрила. А, ето. За дрила. Сега отиваме на... Само да го изцепим. Тук не ми трябва реално. Иначе сега отиваме... Да чупим останалите. Ще почнем ето от тука. Сега бабка да не е тука. Сега не виждам, някаква бяла... А, бабата се бъгна. Значи имаме свободна игра. Попънеш на спауник и... Не съм се подложил с нищо мишката и... И затова леко ще съм доков с контролите, иначе... Следващия път, понеже ми е за първи път клипам. И така е. Да не ви е шумно. Затова. Остава ни последната стена, която трябва да пробием. Ето тук. И... Пробиваме я. О, кробарчето ни е тук. Кога го видях, но то се е бъгнало. Нищо, се пак го взимаме. Само бабката тук може да ми изненада от някъде. Но продължавам си държа кробара. Защо ще ми трябва и за другата врата. Така, ето и клещата тук, но сега няма да ги взимаме. Както виждате, много съм зле с контрол. Да. Добре, бабката за сега не идва. Чакай да се настане неудобно. О, тя мина пред нас. Не пред нас, де тук ми не претече пътя. Дано не мине от тебе, точно когато ми е тук. Между другото, за първи път виждам, че чука го няма тук. Значи... Сега... О, не, бабката... Да, сигурно бабката е туалетната. И поставя 105 капана.
се вижда. Между другото, мисля, че се чуе много добре, защото винаги се чува колкото гласа ни. Ева, ева, чакай да стара да взема клещите. Мапата, тук ли е? Да, да, чакай, че майка ме това не чука. Записа ли главата и деси? Понеже майка ми тука, понеже сутрин сега и го снимам сега за първи път. Добре, взема с клещите сега. Тук сега си сещам, че трябва да хвъртам първо това. Отваряме това тук. Бутаме това. И кръсваме. Понеже аз съм играл доста преди да снимам реално клиповете си. И между другото може да пишете долу в коментарите как се прекъсва клип. Защото ако го пусна, някой ще гледа, ако играе Майнкрафт, някой ще гледа как фармя. От тук вратата почти отключена. Аз не се срещам, съм взел кейкарата, не знам. Преди малко играх една от игрите. Играх една от игрите на Roblox преди малко. Мисля, че тогава има спомен, че съм взимал кейкарата. Знаете ли, че мога да пусна тук клещи? Да го активирам това. Само, че бабката е сега ще засили към нас. То се отразява, когато... Между другото, може до вечера пак да има един клип. Защото... аз не съм много голям фен на този Roblox. И ще има доста клипове, които трябва да ги правим. И на други игри, не само на Roblox тия. Между другото, не съм играл на Halloween тази игра. В момента нямам много... Нямам нито един Roblox. Така че може да пише долу в коментарите пак. Тоест, кога ще следващия апдейт, за да мога да взема... Да имам още такива Roblox. Защото като гледам повечето хора имат... От знаят топалка с огнената топалка. Защото искам да си взема, призвам, бабата ми е много модерна, но за вас не знам. Дали ви харесва, не знам. Този камън още не се премахнал. При което аз стоям насам. Отивам ли насам? Така че ме засърбя нещо тук. Кейкарта ми другото, знаете, че може да е тук, а сега бабката не е тук. Защото където има и важно нещо, там има и бабка. Не знам дали друга да има... Погледнах почти на всички места и не знам дали съм погледнал на някое място, което търся... О, точно за това говоря. Само, че ще ми трябва клещ. Аз ги пуснах някъде, ето. Трябва да взема клещ. Дърби тази иска да бъде фриен с мен. Не знам. Добре, аз трябва да взема лично аз тези клещи. За да... Не, трябва да обиколя. Бабката идва ли оттам? Не знам. Но съм бягал още там, аз ще минал сам. Сега бабката... Сега няма две бабки, които да... Да идват оттам и оттам. Не оттам, де. Да идват две бабки оттам и оттука. И да стане мега ужасното. Другото на другия апдейт може да има... Такова за две... Да има... Възможно за две бабки. При което това много ме дразни, защото ще бъде двойно по-трудно, но ще има и нови мапове, които трябва реално се разглеждат. Да, това укръсваме и повече ще няма ми трябва да предпочитам. Не предпочитам, а предполагам. Тук има ли нещо? Чакай да видим насам. Но няма някаква бабка. Че много ще ядосам, защото за първи път ще умра пред ваше... Пред моя клип. В първата игра ли трябва да умирам, не знам. Но няма никакво време, погледнете отгоре минутите колко са. И тук всички хора мислят, че тук ще трябва кробар. Явно не. Само в гранди ще трябва чукове. Не така мисля аз. И никога, понеже играя отскоро, но не, много скоро не.
много скоро не. И никога не съм излизал през. През най-популярната хода на врата на къщата, самата баба. Никога не съм излизал. Излизал съм само от една от най-лесните. Между другото, понеже само на компютър ще играм, защото не мисля, понеже не знам как се прави видео на. Между другото, и може това да пишем. Как се правят. Играта е включи, бабата се предаде. Другото, искам да ви покажа, че тези пари ще събирам за точно ето това. Чакай да видим шопа. Ще събирам за. Къде го? За този чук. Защото ми е много яко. А не знам дали може да се взема повторно от този kitchen knife, който в момента аз го имам. Виждате ми го в ръката. Има и разни хакери, които си купуват всичко от робот. И. Значи. Не знам как събират толкова много. Не знам колко време е бил. Как за един месец да събера 1200 и нещо такива тикви. Защото. Доколкото се сещам, съм гледал клипът на Shadow Hex и той тогава е играл на Хелоуин и е събирал такива. А пък аз никога не съм ги събирал. Явно него не съм. Явно повечето хора предпочитат да го взимат и това. О, аз това мисля, че 75, то било 25. Добре, супер. Само че това е 75. Това е между другото много яко, защото е много дълго. И ако беше в някаква по-яка версия, може да бъде така. Колкото по-дълго е оръжието, толкова по-дълго да убиват хора. Между другото, бухалката е по-дълга, отколкото на kitchen knife, но тя не ми се е глипва това. Тази бухалка, защото. Хем не е яко, хем не сме. Няма такава възможност. Защото не е такава версия. Сега почваме нова игра. Да сме пак в училището. И само 30 секунди я почна. Мали. А докато ви разкажа. Не знам. Не. What? Той се бил. What? Сериозно ли? Между другото искам да ви кажа, това гребо, което го гребавата. И какво беше? Не тук ще го търсим, ай чука. Са поне и същи пари. Говоря за бабката, не в самата игра. Тя сега идва. Тя сега се усети, че трябва да дойде. Така. О, тя е доста бърза. Така че. Даже ако беше толкова бърза, не мога да успея да направя една крачка там да. Да го пробия това. Но за жалост не е такъв хакер. Аз тук си мисля, че бабката няма да я види там. Сериозно. Това е най-голямото, най-ретарското място, където мога да скрия човек. А сега мисля, че ще пресрещам, защото. Не, сега ще умра. Сега ще умра. Между другото, вижте ми какъв е скина. Много ми хареса да е такъв скина. И затова съм си го направил така. Ще направим още една и до тук ще приключим епизода. Някъде между обяд и до вечера ще има още един клип, който ще го направим. И това ще ни е първият клип от Роблокса. Първо да чакаме да умра. Не бе колко пари съм събрал. Да стигна до чука. И както казах, ако ви е харесал клипа, оставете по един лайк долу в коментарите и довиждане. Чао! Чакай да го спра. Чао!